Ей, човече, само без паника. Всичко ще е тип-топ. Какво става? Добър вечер. Искаш ли да си дръпнеш? Не, благодаря. Като заек, вие сигурно добре се ориентирате тук в гората. Търся хотела на Хари. Хотелът на Мрачната гора? Да, знам го. И Какво и, човече? как да намеря скапания хотел под дяволите? Само спокойно, ледена кралице. Вземи си валерианче. Ще получа ли отговор, клепоух? Виждаш ли дървото отсреща? Кое? Точно така, това. При това дърво завиваш надясно. После вървиш 2 километра направо до другото дърво. При него завиваш наляво, вървиш направо, докато не стигнеш до трето дърво. Благодаря, няма да се справя сам. По-рано зайците ядяха моркови и познаваха отлично своята гора, но сега... Да живеят зайците.